Здравейте хора, аз съм Кристал. Аз съм Пудинг. Да, надявам се, че на Пудинг моят микрофон се оправил и чувате Пудинг. Да. Ние ще играем в момента Happy Family. Аз тук сега ще влезнем и ще ви чета сега. Happy. Щастливо. Аз съм винаги щастлив. И винаги ще съм. Омага. Щастлив, щастлив, щастлив. Омага. Това ще бъде най-тъпата игра на света. Аугуст. Човек бе, какъв си Аугуст? Ама ние още... Извинете, мисля, че направихте грешка тук. Ние сме април 29, 2025. War in this game contains flashlighting, loud noises and jump scares. Добре, не ме интересува, че има jump scares. Знаеш колко ми пука, бе, и без това, ако дойде да вземам тигана и ще започна да удрям, който видя. Shift to run, добре. Хора, между другото, днес за първи път с Пудинг ще играем от таблетите, нищо ние играем от компютри. Да, буквално. Човек И днес това предизвикателството от нашия приятел. Да, буквално. Това са в смисъл, сега големи са, ама само ще по-удобно е на компютър. Да, буквално. В смисъл трябва да човек трябва да използваме и това кръгче отстрани. Мама по принцип но само, че не този път. Сигурно закуска е добра. Аз обичам, когато мама се събужда. Гладността е забавна. Добре, не ме интересува. Голчек. Ама аз как да... what the heck, аз съм много проста, бе. Чакай, това не... Какво беше това, бе? Какво беше това? Why don't I feel happy? Откъде да знам, що не си щастлив, бе? Откъде да знам и кажеш? Тук има нещо. Това е мама. Не, по-добре да се махаме от тук. Добре, и сега къде е тази кухня, само да питам? Къде е кухнята, бе? Колко етажи има тук? Не знам, аз още си търся кухнята. Къде ви е смотаната кухня, бе? Тук да не. Parents room, Лили, Зако. Не знам, кои са Лили и Зак, нямам си представа. Да, моля ви само да питам. Сега разбирам, че трябва да ходим там, нали, до кухнята. Ама къде е смотаната кухня? Човек, аз намерих. Къде изчезна, Кристал, къде изчезна? Аз съм много проста, бе, аз вече човек, много сме прости. Къде изчезна? Има някакъв таен коридор. Намерих такова дайнер рум, или какво е това? Динер рум, добре. Намерих и кухнята. Не. Екрана ми става черен. И на мен. Спълко, бе, това май е, защото влизаме сега. Добре. Коля е тая, бе? Това е мама. Нали она беше мама? Не, но това беше тачи. Здравей, много си грозна. Човек, между другото хора, тя е много грозна. Мисля, че ще стане за гаджето на Анди, понеже той е още за Анди студио на Анди, така че моля ви тагвайте го в коментарите, за да може да види това видео. И Анди, ако видиш това, това ти е тази смотаната мама, можеш такова... Нали знаеш, ще ти бъде за неприятелка, понеже нашия баща е много мързелив. И ти, понеже си вече ставаш на 18 скоро и още си нямаш приятелка, така че това е перфектно за тебе. Нали знаеш да имаш гадже? Добре, аз какво трябва да правя? Сега трябва да вземем закуска, къде е закуската?
Май трябва да я направим. Не знам, аз даже не знам какво трябва да правя. Това е Къде отиде, бе? Ох, Не знам, аз тук ще се чуда какво да правя. Между другото, хората, такова сега тази игра ще играм само 28. за какво излезнахме, бе? Не знам. Трябва да локнем нещо. Какво е това? Аз къде ще? Не знам, човек, аз просто ще търся за... Там... Какво ще стане? Мисля да играем на друга игра, защото тази като гледам... Ако ще... Не, няма се отказваме за хората. Ама само, че... Ето е триъгълната врата, нали? Ама сега ние на къде трябва да ходим, бе? Бахти и капризниците сте. Хора, това е много странно. Аз мисля да играем на друга игра, тази игра изобщо не я разбирам. Аз в момента се мъча такова да намерим Get your siblings for breakfast. V to unlock cursor. Хора, не знам, ама... Това е Трябва да отидем до нашите близнаци. Добре, и къде е закуската, само да питам? Трябва да ходим при близнаците, бе. Siblings, бе, това са братите и сестрите ни. Siblings, ако са близнаци, ще бъде twins. Научи си английския. Обе, ние утре не взимат речниците. Аз не съм си написала речника, т.е. днес затова излагах, че нямам речник. Ама те утре ще ни го събират. Знам, затова... Чакай малко. Знам буквално, аз тук може да се отваряме и да се затваряме. Окей. Добре, обаче, Шеро нищо не разбирам. Знам, някой знае ли какво да правим? Това е най-странната игра в живота ми. Нищо не разбирам. Аре на друга игра, защото тая е защо... Аз сега се предавам за последователите ни, които са по принцип. Между другото, така искам да ти кажа, че вече си имаме 24 последователя. Зак, това е Зак. Стоя, бе. Това е нашия брат, това не е братя. Оле, Зак, it's important to knock. Knocking is what you should do. It makes me happy when you knock. Добре, не ме интересува, че се прави щастлив. Sorry. Mom says to come eat breakfast. Breakfast is important. Що ми е important, аз даже we should listen to mom. Аз хора, между другото, не обичам да си ям закуската. Сега трябва да кажа на сестра ни Лили. Мама, тая е въпросна, бе. Това ще бъде на Дани, гаджет от Анди Студио. Брати ще бъде на Криската. What the heck, поставя. Оле, Какво бе? това ме страх. Какво беше това? Оле, Боже, какво стана? Не знам, ама... Тая Лили е гърсната. Направо, като една игра, където играхме. Don't break the curse. Може ли да сте надалеч от Лили? Съжалявам, много фенс, ама стига, че си смотана и си страшна. Аз съм при теб да ям. Ние просто... аз съм до Лили! Multitasking is strange. Човек, защо съм до Лили? И аз искам да се махна от Лили. Искаш да сменим местата. Не можеш.
maybe we should go ask mom about Mark. Кой е Марк само, че кой е Марк? Качи. Сигурно. Или да не е по-големия ни брат. Оле, там мама, откъде се взе, бе? О, what the hell? Какви са че? Каква е тази закуска? Може ли на друга игра, моля те? О, не, трябва да преминем тази за последователите. Стигате, там е страх, моля те. Че, какво е страшното? Вижте, само говорят тук просто. Не, верно. Ама вижте, говорят, Лилито не спря да ме дзяпа, мама не спря да ме дзяпа, всички не спряхте да ме дзяпате. Те всички отзяпат. Ами, на мен ми изглежда, че мен ме дзяпат. Тук закуската е права, тук просто мама се разхожда и говори каквото си иска. Тук какво е страшното буквално? Само където кръстната ти сестра просто реши такова да ни запознае с нейната полусестра. О, what the? Оле. Добре, нека видим сега какво ще стане. Приемам. Go play around and be happy. Добре. Хайде да ходим да играем. На какво? Не знам, просто ни каза тук да играем. И да бъдем щастливи. Човек, това не ме стази, да спремаш, това не стази. Човек, мен даже не ме е страх, ние тук само говорим. Аз идвам. Шурот. Оле, стана вечер. О, не. Сега почва страшното винаги. Как е 18 август? Някой може да ми каже. Да, ние също сме 1 юни 2025. Човек, но ме беше страх. Той при мен, моля те. Че... трябва сега да си оправим стаята. Даже не знам как да си оправим. Може... ето как. Чеко се... Те не може да се заберат. Да, мамос. Благодаря ти за похвалата. Аз не виждам мамо. Аз тук ще се спът тази вечер. Трябва да се никнем, човек. Трябва да се никнем. Откъде? През прозореца ли? Няма да сниквам аз. Ами трябва, аз ще сникна. Аз съм лошо дете. Добре, аз няма да гледам, аз се гледам. Аз си гледам TikTok, докато ти вършиш работата. Ще си затвори всеки момент, те се ще обадат. Защо бе? Хора, поне ми се затвори. Хора, поне ми затвори. Хора, аз си се обаждам обратно. Не ме интересува. Добре, се още в сървъра. Избраният номер е заед. Тя е заед, хора, тя е заед. Заклеям се, ще се пикая. Хора, много ме страх, защото подник. Добре, в играта си е. Хело, върнахме се, по-скоро ще се върнат. Слабо, хора, подник ми такова. Аз в момента съм в стаята на родителите, ако не знаеш. Кой какво? Аз съм в стаята на родителите. Оле. И си
свърши работата. Елай да ми помогнеш малко да потърся. Страх мен много. Жена бе, нищо няма да стане, цялата къща е празна. Вече отворих всички стаи, нищо няма. Само където ония Марк, където долу спи, само спи, ама той не ни притеснява. Аз в момента тук ще си погледам. Човек, заклевам се, ако е в бейсмента. Човек, ако е в... Да. Човек, аз влезнах в кухнята. Пуник, можете... Ела. Да. Човек, аз съм в някакво много странно място. Пудинг, що няма да ми помогне, защото сега... Тук нещо има ли? Не. Хора, само аз играя буквално. Пудинг бе, стига бъди страхливка. Ела малко ми помогните. Ти там си стоиш и мързелуваш. И сега след това, ако не знаеш, след там няколко минути ще приключва видеото. Да, след 5 минути, защото трябва да се къпем. Какво? Трябва да се къпем след 5 минути. Не бе, след 5 минути, ако продължи видеото, няма да може такова повече да снимаме. И ако няма да може да включим видеото. Между другото, Пудинг, моля ти се, гледай и помагай да търсим, защото накрая директно не ме интересува. Изоставям те сама да си вършиш задачите и ще виж и ще те оставя сама да вършиш всичко. Човек, мен е страшно. Човек бе, няма нищо, никой няма в къщата. Отидах в кухнята, никой няма. Отидах навсякъде и никой никъде го няма. Да, бе, Лили се едно не е там при теб. Човек, Лили не е при мен, буквално аз тук си стоя и се ме измотавам из къщата. Хора, Аз няма да дойда. човек, ако не дойдеш, заклеям се, ще направя шум, ще извика мама, ще й кажа такова, че си направила пакости, тя ще убие тебе и след това такова и накрая ще видим как ще се оправиш. Човек, ме е страх. За какво трябва да играем тази игра? Ще... Кръсната. Трябва да Аз няма да излезна от тази стая. Ще седа в нея и ще гледам. Иначе няма да излезна. Жено, моля ти се, ела, иначе ти затварям и стемчи лицето и сама ще върши канала. Добре, ела тук буквално при мен. Добре, ти къде си? В нашото спре. Поне, моля те, помогни ми да намеря ключ. Але, това не си ти. Това си ти. Как не съм аз, бе? Това съм аз, буквално. Айде сега, следвай ме. Чакай да си сложи светлината да свети. Тя. Идвам. Само нека и аз си я сложа. Тъмно, айде. Човек, аз усилих светлината и направо стана утро. Да, буквално. И на мен Сега, първо е тук да разгледаме. Има ли нещо? Нищо. Трябва да търсим за ключ, така че оглеждай се за ключ. Къде отиде, бе? Никой никъде няма, буквално ме кеф, че сме сами в къщата. Човек, между другото, аз игнорирай го този тук. това е таче. Това е Марк, сигурно. Аз между другото отворих и кухнята. Това ли е ключ? Да, ела следвай ме да ти покажа. Къде е Лили? Добре, няма. Окей. Човек, Лили, тя просто си изчезна. Аз влезах и в стаята, пак я няма. Какво си отключи? Какво е това нещо? Не знам и аз.
Просто търси. Нищо няма ти направи. Даже влезах по едно време в него и нищо няма ти направи. Окей. То просто така е там да си седи. Паче изгубихте. Аз съм върху лампа. Аз съм в пентрито. И аз съм, ето ме. Къде си бе? Отгоре. Окей, идвай долу. Да, ние никога няма да мерим този basement key. С този минут ще трябва да приключим. Чек, къде? Знаеш кой бе? Аз ще го намеря. Ще такова търся, го не ме интересува. How to beat the game Happy Family in Roblox. И той изобщо не е Happy Family, моля ти се. Но това не е Happy Family, това е гадно Family. Човек, аз гледам туториал видео къде е тъпия ключ. Качва се по някакви стълби. Аз тук още малко да се мъча да разбера кое къде е. Човек, той ни гледа. Не ни гледа, безпоко, той е заспал. Намерих го къде е. Той е в пантрито. Да, игра също е интересна, хора. Обръща ми интересно на мен. Не ми е интересно и дори когато завършим клипчето, пак ще те накара да играем. Ще искам да я премина цялата Chapter 1. Къде е Тетяна, бе? Трудно да се скача тук. Къде е този ключ? Къде сега ще ти покажа, само нека се кача от някакси. Без тъпите човечета да ми пречат. Твърдо ли си прозорец? Да. То си беше ясно. Да, моля те, че го вземи. Ако мога. Пати, да приготвим ли вечерята? Ето, взел. Дяди пукан. Супер, хайде, ела. О, не, тук. Не, със сигурност. За какво има трева в нашата къща? Често казвам, не знам, ама нека да си има, тъкмо да бъде по-свежа. Чекам. О, бе, ние сме в стаята ни. Ти сега не виждаш. Оли, Пати, била съм ти забравила учебника за часа на класа. Да, правилно. Благодаря, баба. Май ти ни казваш. Жено, къде отиде? Човек, къде си бе? Ела тук при Марка, където е. Където при заспалия баща. Аз съм там. Няма те там. Ето тук. Не е вярно, съркълки има. Та пише бе... О, добре, значи ела на съркълът. Къде беше съркъл вратата? Айде, супер. Какво Видя ли става? какво знам? Трябва сега тук да търсим още такива ключове. Ева, тук как ще намерим ключ, ми описни. Видял го ключа. Къде бе? Там е, тук е. Къде? Го.
Кой? Едно светищо чудо. А, да, видях го. Вземи го. Взех го. Хард ки. Трябва да отидем да намерим вратата на сърце. Ма то няма да... Знам къде е, знам къде е, знам къде е, знам къде е. Тя е в стаята на родителите, която преди малко отключих. Ето. О, човек пак ме бъгна. Тук пак трябва да намерим ключ. Да, за бейсментът. Ето, намерих го. И аз го намерих. Хайде, ела. Когато го взема нищо. Ма то това става лесно в видеото. Да, между другото, първо беше много трудно, а сега изведнъж стана много лесно. Айде, време. Отворих го. О, не, аз няма да влезна там. Пачи. Човек, мисля, че това е просто черна стая. О, не. Оставя. Ами сега ще видим тук какво... О, О, не, май чаптър 2 това. да? О, не. Какво си, о, не бе, това е супер. Видях някакъв човек, дето седи пред мен, човек. Имаме 3 животи. О, Какво, Марк? Това е баща ни, това е баща ни. Не, вече наистина ме страх. Тате, какво правиш тук? Къде да го злама? Човек, аз вече ме наистина. Оле, Това това е? Какво е това за тебе? Някъде това чудо! Какво е това, бе? Пейпър. Здравния! О, къде отиде? Не знам, буквално. Аз излизам. Имам 2 живота, буквално имам 2 живота. Аз трябва да се къпя, затова спираме историята. Добре. Аз ще се продължа. Чао. Чао, хора, аз трябва да спирам това видео. Ще се видим в следващото видео. Айде, с Бългам, хора, обичам ви. Абонирайте се за видеото и лайкнете видеото. Чао.